Здравейте! Здравейте! Ами какво ново Диажио за вашия щанд? Ново Диажио. Имаме 8 нови уискита и съм страшно щастлив, защото едно от тях е моето лично любимо уиски. Което? Лагавулин Distillers Edition. Страхотна комбинация между Екс Бърбън и Педро Хименес Бъчви, които създават пресъздава този сладък аромат и комбинация с мощния пушче, който Лагавулин, за който Лагавулин хората го познават и знаят и желаят. После ще го питаме. Има нещо, което винаги съм се чудила. Защо производителите не пишат етикета на етикета годините? Да. На уискито. Уискитата са като хора. Всеки зрее, озрява на различна възраст. И напоследък индустрията изживява, как да кажа, подем, но за сметка на това, че няма резерви достатъчно да задоволят пазара. И хората, които купуват консуматора, които избират уискита по години, което е погрешно, защото това не е единствения фактор, разбира се. И много важно е, най-важното нещо всъщност е вкуса, а законът ги задължава, ако се изписва година, да бъде най-младото уиски на етикета. Фактически, ако се използва 12 годишно и 20 годишно уиски да се създаде определен вариант, 20 годишно да струва повече. Да. И съответно може да се изпише само най-младото на етикета и ако имате две уискита на рафта, едното струва примерно 60 лева, а другото струва 120 лева и двете са 12 годишни, кое бихте избрали? Това, което е... По-ефтиното, разбира се. Да, ако са с една съща година, така консуматора се лишава от правото да опита нещо, което наистина си заслужава. Да. Без значение каква е годината, вкуса не е определяща. Годината не е определяща вкуса. Фактор е, но не единствения. Като говорим за вкус, също ми е друг мой личен въпрос, ще задам. Как различните производители успяват да достигнат еднакви вкусови качества? Годината, както казах, е една от тях. Година е колкото по-дълго стои на уиски в бъчвата. Развива различни вкусове. Извлича повече вкусове от бъчвата. Но също така размера на бъчвата е много важен. При шотландските производители имат свободата да избират дали тази бъчва е нова или дали е съдържала нещо друго преди това, друг вид алкохол. Така че комбинацията от различни бъчви, различен размер, създава различни вкусове. Имаме 6 синглтъни, които са абсолютно различни на вкус. Някои от тях нямат година на етикета, други от тях имат. Произведени са в една дестилерия, започват живота си, бих казал, по един и същи начин, но крайният резултат е съвсем различен. А какво ново от Мортлак? Мортлак е старото име на града Дафтън, която се счита в момента столица на уиски дестилирането в Шотландия. Ние имаме само един вариант в България, който се нарича Rare Old. Няма година на етикета. Master Distiller има свободата да избира уискитата, които използва за този вариант, въз основа на вкус. Това е най-уникалната дестилерия. И не го казвам само, защото работя за тях. Написано е на бутилката. Начинът по който дестилирате е най-уникалния в индустрията. Изчисляват го на 2,81 пъти. Стандартна дестилация в Шотландия е двойната дестилация. Дестилира се един път, дестилира се втори път, запазва се само средната част и това се полага в бъчвите. Докато при Мортлак те имат 6 казана, които много нестандартно са съвсем различни по размер и форма. Една двойка от тях правят стандартна дестилация, но магията се случва в другите два казана, където се дестилира един път. Още при първата дестилация се разделя дестилата на две части. Едната с по-голям, другата с по-малък алкохолно съдържание. Смесват се двете първи части и се дестилира втори път. Опашките, тези с по-нисък алкохолен градус, се дестилират втори път. В другия казан, трети път, четвърти път и тогава се смесват с малко от другия дестилат, от втория казан, т.е. от предишния с главите,
с по-високо алкохолно съдържание. И фактически имате три двойки казани, която всеки от тях произвежда съвсем различен алкохол, стил. Две от тях двойно дестилирани, едната от тях четири пъти дестилирани. Това се смесва всичкото и се полага в бъчвите. Целта не е да ни обърка, а просто колкото повече дестилирате, усещането на напцето е по-леко, по-меко. Но пък за сметка на това се губи от вкусовите характеристики. И затова Мортлак цели да обедини всичко това, да даде вкус и елегантност. Може да го пробваме? Четири пъти дестилирано. Смесено с четири пъти дестилирано алкохол. Точно така. Така. Средноаритметически 2,81 пъти. 5, да. Колко градуса казахте, че? Бутилирано е на 43,4. Супер е!